Здрасти, как сте, приятели? Аз съм Маркус, бежанец от Германия, 30 години и аз живея тук близо до Слънчев бряг от почти 3 години сега. И сега искам да ще обяснявам защо ти не трябва да емигрираш в Германия. И защото аз не говоря толкова добре български, от сега AI, Artificial Intelligence, ще помага ми. Да, за да можеш наистина да разбереш всичко, което ще ти обясня днес. Сега ще преминем на изкуствена интелигенция и днес искам да ти посоча 5 причини, поради които не трябва да емигрираш в Германия, защото това бяха причините, поради които аз самият дойдох тук в България. Точка номер 1 е политиката. А в Германия политиката е много различна. От това, което познавате тук в България, в Германия политиката е много woke, много свързана с LGBTQ. Човек иска непременно да бъде woke, иска да бъде зелен и да практикува лява политика. Цялото това нещо в България изобщо не е толкова силно изразено. И когато за първи път в живота си дойдеш в Германия, ще забележиш колко много може да дразни това. Защото всеки ще използва гендерни форми. Хората искат да признаеш, когато някой каже: днес съм хамстер, утре съм морско свинче, в други ден съм жена, а на четвъртия ден отново съм мъж. В Германия това вече е съвсем нормално, поне в Берлин и Кьолн, но в много други градове все още не. На изток от Германия е малко по-различно. Но в останалата част на Германия това определено е на дневен ред. И ако нямаш желание за това, тогава не трябва да отиваш в Германия. Друга политическа тема, оставаме при политиката, е миграцията в Германия. В момента имаме екстремни проблеми с миграцията. Ситуацията става все по-лоша. А миграцията, особено от държавите в Африка, както и от Сирия и Афганистан, през 2001 има много лоша репутация у нас в Германия. Хората не искат това и хората не искат повече да приемат тези мигранти. В момента обаче все още има много хора и те стават все повече, а не по-малко. Проблемът е, че ако сега дойдеш като българин, може да се случи да бъдеш сложен в един и същи кюб с тях, ще бъдеш третиран като другите от Сирия, Афганистан и Африка, защото мигрантът, емигрант, може би идва тук само за да се възползва от нашите социални помощи, от нашите социални средства. Освен това, поради тази миграция от Африка, Афганистан и Сирия, в Германия има много висока престъпност. Да, точка номер 2. Това е времето в Германия и първо е много студено, а второ винаги е тъмно. Например, в Германия слънцето изглежда изключително рядко и ще забележиш, че това те депресира, потиска те, настроението ти пада, чувстваш се зле, защото винаги е облачно и никога не виждаш слънцето. Точка номер 3 е плажът и морето. Тук в България, на Слънчев бряг, плажът наистина е перфектен, прекрасно е. Голямо е, обширно е, има супер прекрасно море, много чиста вода, много красиво в Германия. Няма да го преживееш така. В Германия има източно море и северно море, но и двете са много мътни и много студени. На Северно море също имате силни приливи и отливи, което е много силно. И не е толкова приятно за някой, който иска да се къпе или да плува, не е толкова приятно. И плажовете определено не са толкова красиви, колкото тук в България.
Точка номер 4 са разходите. В Германия ти със сигурност вече знаеш, разходите за живот са много, много по-високи, отколкото тук в България. В Германия трябва да работиш много повече, за да можеш изобщо да оцелееш. Защото за оцеляването е необходима квартира, т.е. някакъв покрив над главата, храна, ток, вода и отопление. Особено отопление в Германия, защото става много студено. За да можеш само да го платиш, в Германия средно ти трябват около 500 евро, например, за да покрия тези основни разходи. И това забравих да спомена, може би да взема и билет за влак. Също така автобусите и влаковете, общественият градски транспорт ще ти свършат. Работа, в крайна сметка, ще бъде доста трудно, не невъзможно, но ще бъде трудно да остане повече пари за теб, отколкото ако останеш тук в България. Ще бъде повече, но за това наистина трябва да се постараеш много, много. Не е така, че идваш в Германия и можеш да оцелееш с 1000 евро и да печелиш. Не е така. В Германия можеш да печелиш 2000 и да имаш поне минимални разходи за живот и след това може би искаш да прекараш свободното си време, да излезеш на свеж въздух и да направиш нещо и тогава останалите 500 често изчезват много бързо. Последната точка номер 5 е да се ходи на пазар. В неделя, в Германия неделята е ден за почивка и е много, много свещена за германците. Това наистина трябва да се разбере там. Знам, че и тук в България има уикенд, но може да се пазарува и в неделя в Lidl, Kaufland, Янет или каквото и да е. Така в Германия не става. Също така, като цяло, много хора не искат да бъдат звънени в неделя, когато става въпрос за работа. Или по какъвто и да е начин да говорят за работа. Неделята в Германия наистина е много свещена, което не усещам тук в България. Поне не толкова крайно. Затова помисли добре. Разбира се, има и други причини, но това бяха първоначално само 5-те. Помисли добре, дали наистина искаш да емигрираш в Германия. Все повече германци идват тук в България и се установяват тук. И това, разбира се, има своите причини. Също така ще говорим и за това в този канал. Затова абонирайте се за канала и ще се видим в следващото видео.